Здравейте! Намирам се в Симантро Резорт. Това е един комплекс, който на времето е бил манастир. До 3 етажа, на 3 етажа са стаите. Много са обширни и широки. Плажът е много хубав, пясъкът е много ситен. Морето е с много чиста вода. Тук е много подходящо за семейства с малки деца, защото е много тихо и спокойно. В планината се намира и въздухът е много хубав и чист. Ще ви разведа из комплекса. Двата басейна. Ето горе има една таверна, където може на обяд да се хапне. И до ресторанта ще се разходим. Това е гледката от таверната, на която се намирам. Ето да видите. Вижда се всичко. Много е красиво и таверната е зад мене. Ето го и самия комплекс. Вижте, той е с изглед на манастир все още. Така изглежда. Натам са басейните и отзад има като градина, където може тихо и спокойно да си почиват хората. Ето го и басейна зад мене. Вижте, доста е голям. Има и отделено за деца част. Тук моето дете много обича да скача и да си играе с другите деца. Ето ние сме в тази първата част, първото блокче на комплекса. На втория етаж много е голяма терасата, има голяма веранда, откъдето имаме гледка към градината. Ето е и детската площадка. Сега е след обяд и всички са на морето, но вечер е пълна от деца. Ето там се намира и ресторанта зад мене, на който се храним сутрин и вечер от много разнообразна и хубава храна.